Тя е млада, тя е красива, тя е само на 19 години. Завършила успешно 5-ти клас. Вярва, че образователната система в България е ръководена от илюминати и Васил Левски е все още жив. Голямата й мечта е да си направи операция, за да прилича на майка си. Обича да се снима, да се гримира и да яде. Твърди, че земята е плоска и има доказателства за това. Тя е Каралайн. Кажи ми защо плачеш сега? Защото не вярвах, че стигна до телевизията. Това ми сбъдната мечта, просто адската бруталка. Представи ми се. Кам са Кирилка, родом съм от село Чурка, ама от малка всички ми викат Каралайн, зато и съм Каралайн. Приместих се в София да живея, защото гледах по телевизията, че откъп почва пътя към славата. Зато и. Чакай, не мога да се намеря грифна. Ма за какво ти... С какво се занимаваш? С какво се занимаваш? С нищо. Аз мисъл инфлуенсърка съм. Също така съм модел в Инстаграм. Снимам някакви клипчета, такова влогър съм в тубата. Също така качвам клиповете във Фейсбука, но то няма смисъл. Че вече ни качвам там много. Где я знам? Би ли ми обяснила какво е инфлуенсър? Значи инфлуенсър, това е... Тако бе... много е яко. В смисъл, това всички го правят. И аз сега няма как че го обясня, че трябва да го видиш. Не може да се обясни с думи. То, смисъл и пари са валят от това. Снимаш там, качваш разни сторита, клипчета, разни снимки, туй, нуй. И, бруталка се от всякъде, смисъл много се заслужава, много е добре, бруталка се. Може ли само да отидем? С какво си се занимавала преди да станеш инфлуенсър? Значи, аз преди да дойда в София бях певица. Бях станала много известна. В смисъл, даже по едно време беше станало такова, нали знаеш, такова бруталка, такова. Добре, тогава защо не продължи с пеенето? Знаеш ко? Защото имаше моменти от песента, дето трябваше да пея. Пък аз в принцип не обичам да пея, но ми харесва само да се разхождам по сцената, да ме снимат, да ми викат такова ръцете горе и да, аз не обичам да пея. Нещо мисля да се накъдря косата, нещо не се харесвам. Моля ти се, вече трябва да започваме от 9 часа сутринта сме тук, вече един хората искат да ходят да отгадват. Хубаво, ай. Снимала ли си се гола? И да, и не. То как стана всичко, малко на късмет стана работата. Те ме извикаха там за една роля и аз като отидах никой не ми каза какъв филм ще и чак накрая като го гледах готов, забелязах какъв е филма. Добре се е получило, смисъл бруталка се има, харесвания, гледания. Като цяло това е най-доброто нещо, което съм правила до сега. И като цяло хората са казали, че лоша реклама няма. Обичаш ли да готвиш? Аз съм бруталка в кухнята, бе! Много обичам да готвя. В смисъл, това ми е много любимо нещо. Даже следващото ми видео ще бъде за готвене. Да видят хората, че аз просто не съм много красиво лице. В смисъл, че ми други качества. Тия мигли са много зле. Какви качества според теб трябва да притежава един инфлуенсър? Никакви. В смисъл, един инфлуенсър на първо място трябва да притежава някой, който да го снима. Защото не може да снимаш сам. Винаги. Не може. После, аз смятам, че на един инфлуенсър е много важно да бъде естествен. В смисъл, аз много мразя такива изкуствени работи и
Смятам, че едно момиче трябва да се показва с естествената си красота. Трябва да бъде пример. Би ли си направила пластична операция? Много ясно! В смисъл, ако искам да бъда известен инфлуенсър, няма как без това, всички си правят. Родителите ти какво мислят за всичко това? Одобряват ли това да правиш? Значи той баща ми малко прост човек. В смисъл, прост, обикновен човек си, това иска да кажа. Той с се занимава само там с козеш на село. Обаче майка ми за сметка на това нищо не прави. Тя ми е такова като... Кажи го бе... майка ми е бруталка. Тя ми е такова за живота. Както и да е. Майка ми много ме подкрепя. Като цяло и двамата с баща ми много ме подкрепят, нищо че баща ми няма iPhone. Много тъжно. Защо? Какво има? Гледам че Инстаграма. Как виждаш себе си след 5 години? След 5 години? Това е много време, обаче да речем, че след 5 години се виждам поне с много пари, да мога да си купя последователи, може и след 5 години да съм написала и книга, даже ние можем и ще съм написала книга за живота ми, за това как съм стигнала до тук. Също така след 5 години трябва да имам поне 2 операции, минимално. В смисъл... бруталка ще е! Бруталка ще е всичко! Извинявай, къде е туалетната? Ние сме у вас. Здравейте! Добре дошли в най-новия ми влог! За тия, които не ме познат, макар че като се замислят, то няма такива. А за тия, които вече ме познат, аз се казвам Каролайн и днес ще се го... Искаш да ти купя нещо от магазина, ма? Майко, престани, правя влог! Кам са Каролайн и тъй като вече почнах да ходим на училище и тъй като всички знаете, че аз съм най-яката и най-известната в цялото училище, ще ви издам топ 5 тайни, с които и ви да бъдете най-яките в цялото даскало и всички да ви харесват. Тайна номер 1. Как да се гримираме? Така, сега всички знаем, че се гримираме за момчетата много ясно, нали, за какво друго. Обаче искам да ви издам една тайна. Момчетата харесват най-много естествената красота. Затова трябва да изберем възможно най-natural look за нашия ежедневен грим. Затова вземаме палитрата с сенкиче и избираме възможно най-естествения цвят, като например това зеленото, и го нанасяме на окото. Обаче така, вземаме и това зеленото, тъй като от всичките цветове то е най-естествения и се подхожда с абсолютно всичко. Мажем хубаво на четката и го нанасяме на окото, като гледаме с максимално естествени. Все пак сме на училище, не сме на карнавал. Не искам да изглеждаме като клоуни, нали така? Нека да не забравяме това. След което завършваме с вежди, мигли и червило задължително. Така, ето както виждате, грима ми вече е готов. Супер естествено и непринудено за училище. Може да го пробвате и ви вкъщи. Кирил, ти сега ще ги взем ли за пране, ма? Аз тъй като ги гледам, не те знам какво си правил, ма ти направо се зафърли. Майко, какво ти искаш пери, какво ти искаш пре, само престък да ме разваляш влога! Разкарай се! Тайна номер 2. За да сте много яки в училище и всички да ви харесват, трябва да ядете някакви модерни работи, да се правите на интересни, за да сте слаби като мен. Сега, например, аз всеки ден се вземам в котишка за обяд за душен бейби спанак с една ябълка за десерт, плюс това си правя смутита с прясно изцедена люцерна и моркови и общо ето това ми е храната през деня, с други работи не и ям. Въобще не кусвам, плюс това съм инфлуенсър и не мога да си позволя да ям някакви други бокуци, особено такива джункове, мънкове, дюнери, мюнери, въобще няма да ме видите да ям. Кирил, ти прави ли филима? Развали го! Нищо, ще го изрежа. Какви фили? С каймай кашкавал смятам да правя. Ма слушай повече кайма. Добре, колко искаш? 6 ми направи. Така, количка има ли? Кола няма, ма баща ти с нощи докара някой дерби, ако искаш него да ти дам. Давай дерби, давай там, някакво газирано да е, не ми се пият фрешови бокуци. Да,
Така. И да не забравя да го изрежа това. Така, следващата тайна, която ще направи супер мега яки в училище, е как да си направите супер мега яката прическа с цветни кичури. Много е просто, сега ще ви обясня как да си я направите. Просто отидете на фризьор и той ще ви направи. Маме, какво правиш, ако отракаш пак там? Чистила! Няма бъде чистила! Стига си чистила! Дай ми 150 лева за кичури. Няма 150 лева, къде ти ги вземаме? Худе, не може да вземем там от уния дед ги заделят за университет. Това си без стои. И ето ма, приятели, с новата прическа. Както виждате, супер естествено изглеждат кичурите, направо са бруталка. Много ми харесват. Почти не се забелязват, точно като за училище. Все пак да не забравяме, че сме на училище, не сме на карнавал. Не искам да изглеждаме като 6ix9ine, нали така? Така ще действайте смело. В колко ще имам да режа? Така. Това е последна бисквида. Маме! Да! Има ли още дерби? Няма, ти го изпи всичкото, ма! Айде да направиш джумерки до вечера, ма! Пак ли, ма? Да. Седмица джумерки едем. Не щеше нещо друго. Не! Така, стигнахме до тайна номер 4. Айде като се победиш от работа да минеш през магазин да вземеш пак свинско, бе. За да си по-мазничкото, че дъщеря ти пак иска джумерки да правим. За да си най-яките в училище. Къде си? За да си най-яките в училище. На какво погребение, бе? Така, Абе, тайна хора, ти номер... още познаваш ли ги тия хора, бе? Така, тайна номер 4. За да си най-яките Той няма в да училище. се прибирам. Аз взема се обадя чущи Иван. Майко, престани! Така, стигнахме до тайна номер 4. За да си най-яките в училище, много голямо значение има с какво се обличате. Значи, задължително трябва да следвате Kylie Jenner в инстаграма и да я следвате с какво се облича, за да се обличате и вие като нея. Ако, обаче... Какво правиш, ма, Ивано? Абе, Иване, детето е съседната стая, бе. Ай, стига, че кажеш, детето не е виждал такива с работи, ма. О, голям си простак, значи. Айде, ма. О, добре, чай само да ти си измеко стуката и ще извикам. Така. Кога е запнал този бахче крипа? Да, Kylie Jenner. По принцип нейните работи, с които се облича, са малко скъпи, вие не може да си го позволите. Затова може да намерите същите работи на битака или на иленци. Няма значение дали са оригинални, важното е да изглеждат като нейните. Все пак това са просто дрехи. Няма значение дали имате оригинални или дали са... Коля, ако бреш... Сти срамче, бе! Иване, какво правиш тук? Нищо, кой, аз дойдох само да оправя на... Иване, идвай, в леглото съм. Какво става тук? Това де... Ова, спрете всички с вашите глупости! Писнаме от вас цял ден да ми разваляте влоговете! Не сте чуят само по 200 гледани, някакви тьорови 150 сабскрайбъра! Кой ги знае какви чики са? Искам и аз да вляза един път в трендинга! И без това даскал всички ма мислят за тъпа и никой не ми обръща внимание и само ме тормозят! Айде, Иване, чакам те! Йоана, що си голна? Коля, ти го правиш с тебе? Тук вече някой да ме прекъсне. Така, тъй като получих милиони съобщения от вас, които ме питате дали си имам гадже, не пропускайте следващото ми видео, в което ще ви разкрия една голяма тайна от моя живот. Али ма, Киро ма, какво направи трема, да не умря ма? Не може да се изпикай, че Аз че ме намеря, бе! Пак ще трябва да режа направо. Ай, кой ти станал, бе? Аре, бе, голяма работа. Останете със следващото ми видео! Оле, колко е яко! Да бе, много яко. Къде ще се плеснем сега? Казвай. Де знам, чакай. Ей тука. Не, чакай,
Ето тук. Не, ей там. Казвай къде, ма? Ей там. Там. Не, чакай. Не. Тръгвам се. Как се тръгвай, ма? Чакай, ма защо, ма? Какво стана, ма? Геннади е тука. Кой този Геннади, ма? Бившото ми гадже, дет ми каза, че съм тъпа. Он е гей ли, ма? Геймър, не гей. Все тая, къде е този Рунгел, ма? Дай да го видя. Ей там. Това много добре изглежда, ма. Какво каза? Нищо, викам, че водата в морето много мръсна, трябва да се прецежда. Кога ще ме запознаеш? Ама ти добре ли си? Що, ма? Не помниш ли кой ми направи, като му направих свирка на събуждане? Каролайн, добре, виж сега. Вземи да постелиш тук хавлиите, пък аз ще отида да се цопна мидата в морето, че нещо се се спарва. Много добре знаеш, че не мога да постилам хавли! Аз съм Ивана, майката на Каролайн. Имам една половинка пъпеш, която трябва да напълниш със семки. Моля? Ако не искаш дъщеря ми да разбере, че си ме обарвал, ще трябва да ми отговориш на една гатанка. Добре. Мъничко, зеленичко, прави квак-квак. Що е то? Жаба. Не позна. Добре, хубаво. Какъв е верният отговор тогава? Крокодил. Какъв крокодил, бе? Не ме интересува. Сега ще трябва да ми се отдадеш. Какво? Маме, къде ходиш? Знаеш ли мога да оправя с тази хавлия? Пръти! Стига, ма няма ти оправям вечно хавлите, ма трябва да се научиш. Сега ти е времето. Действай! Не мога! Стига! Каролайн, отивам да си измия лимоните, че нещо взеха ми лепнат. През това време си оправя хавлията. Да. От тук вече няма как да ме намери оня крокодил. Сега ще задам една гатанка. Не искам. Ако отговориш правилно, ще те пусна. Ако не, ще ми пуснеш. Мъничко, червеничко, цялото на черни точици. Що е то? Динозавър? Пак не позна. Верният отговор беше куче. Сега ще трябва да ми се отдадеш. Ама, не, чакай! Маме, тази хавли има много странна форма. Той нещо не може да се постели. Гледай! Гледай! Майката ви, не мога повече. Къде са появи този динозавър? Просто майката, тръгваме. Край, хватай! Ела тук! Сега ще ти дам една гатанка. Не, стига, писнаме вече. Не, без гатанки. Стига толкова. Добре, тогава ще задам един въпрос, на който обаче трябва да отговориш само с да и с не. Добре, хубаво. Казвай и да приключваме. Това ще знаете, че си гей. Не, да. Какво? Няко. Сега ще проверя дали наистина е тъй. Тук вече съм в безопасност. То свилен няма как да може да плува. Здравей! Здравей, съм и рибар. Чакай бе! Чакай, ще дам една гатанка бе! Чакай бе! Ако до 5 минути не успея, си тръгвам! Маме, къде си?
И какъв е този Геннади, ма? И какъв? Гаджето ми! Ма те да те знам аз тебе, ма. Ти постоянно ги сменяш. Вие младите направо не знаете кой искате. Знам кой искам! И кой искаш? И сега тъй като ме питаш, не мога да ти кажа веднага. Писни ми вече, то всяка седмица е различен. Искам сериозна връзка. Поне за 1 месец. И кой това ли искаш? Да, това искам. И това ли е човек? Да, това е човека. Добре. Сега като искаш сериозна връзка, ще ме слушаш много внимателно. Първо, любовта на мъжа минава през стомаха. Мусака. Да взима да му направя мусака ли? Да беля картофи? Не, с тия работи, дай нещо по-лесно. Тук всичко изглежда много трудно. Маме, кажи някаква лесна манджа. Лесна, пилешка супа. И как се прави? Така, сега, вземаш едно пиле. Маме, какво беше сега? Значи вземам едно пиле, слагам го в тенджерата и после какво беше? Значи първо ми кажи пилето какво е? Замразено или охладено? Топло е, де знам. На стайна температура. Добре, сега трябва да го свариш. Как така да го сваря? Включваш котлона, заливаш го с вода и го ставаш да ври. Ама мами ще му стане нещо. Ама нищо няма да му стане, ма. Така се прави супа, ма. Спокойно, ма. Слушай майка ти, какво ти говори. И как нищо? Нали ще го убия? Мами, не съм очаквала да си толкова жестока. Мен може да ма е страх от птици, ама не съм толкова сгадна като тебе. Сега деца обясняваме тук 2 часа, избяга пилето! Де се занимавам с тия кокошки тук? Ще му направя на тараторче. Само да се сетя какво ми трябваше, значи краставица, мляко, вода. Ало, маме! Абе, колко време трябва да говоря този таратор? Какво ще кажеш? Как е таратор? Какво стана пак, ма? Какъв е този мъж, дет си го избрала, ма? Слушай сега какво ще направиш. Ще му купиш нещо, дет харесва. Какво харесва? Че откъде да знам какво харесва? Да не съм женна за него, че ме питаш такива работи. Добре, не може да няма нещо, дет да не обича да прави през свободното си време, ма. Аз, например, през свободното си време обичам да излизам с чешите тянко от борсата. Сетях съм! Той е геймър. Гей ли, ма? Геймър! Дето играе постоянно на компютъра, някакви игри. Ще му купя игра. Значи гей. Любовче, купила съм ти подарък. Какво подарък, ма? И отвори го. Скъпа? Това е новата GTA 6, Бургас Сити. От колко време искам да се я купя? Ма тя много пари, миличка. Страхотен жест. Нямаше нужда да се харчи толкова много. То реално нищо не ми струваше, бе. Ма как така? Така, то реално знаеш какво стана? Те не ми искаха никакви пари. Казаха ми само да дам някакъв номер на кредитна карта, пък аз нямам такова нещо и сетих, че ти имаш. И взех твоята, им дадах номера и те ме изпратиха и те без пари. Моля? Да, ти реално знаеш колко много работи можеш да си поръчаш с този номер. Маля, ако знаеш аз какви работи си поръчах. Пак ми кажа, че съм тъпа! Значи не го знам то с твоя кафе, Геннади или Геради или какво е. Обаче едно нещо работи безотказно при мъжете. Какво? Свирка. Свирка? Да, свирка. Ама не каква да е свирка. Ами свирка на събуждане. Да, ще го събудиш със свирка и няма как да не бъде доволен. Слушай, ма, какво ти говоря? Тъй ли да направя свирка? Да, така ще направиш.
И ако това не проработи, да ме изсъхне пумата. Като каза пума, маме, вярно ли е, че вчера някакви са те изнасилили в гората, ма? Стъй ги, гледай какви глупости говорят. Това гора, имаш и 2-3 дървета само. Добре, аз ще тръгвам. Любовче, спиш ли? Мога повече аз тук. Маме, то наистина е гей! Айде бе, тръгвай си вече, не може. Нещо още един път. Аз искам, ама не може, не сега ще дойде на свари тук, бе. Не може да бързо. Няма, утре ще се обадя. Айде да ги помачкам. Това стига, бе, стига, че ми става хубаво, бе, тръгвай си. Айде, утре ще се обадя с чукаме. Ма с яйца. Ивана, това е тост, Това е таковата, един водопроводчик, водопроводчик ли? Да. Да няма наводнение у вас, той всеки ден е там, По наводнение, а ония военния като сега цял месец у вас да нямахте война, Ама да нямаш война! Какво иска пак тая? Ще кажа, не обръща внимание на тази търготина, аз сега ми дигна нервите, Що? Защото те видя с чущи тянко от борсата и вече почна да ми философства. Съкън да ни стърбе А нещо. то какво прави вкъщи? Баща ти ма е доса, Тръгнал пак да пълни гушите на държавата. Щял да плащат тока. Аз пари за гримови нямам, той щял да ми плаща тока. И зато изпак с чущи тянко. Браво, маме! Много хубава работа! Много съм разочарована, честно! Бива ли такова нещо? Да не ти даде пари за грилове? Не мога просто! Хус направа, няма го оставаща мачка! Да. Ама ай, стига сме говорили за баща ти, защото като се сетя за него, хеми са повдига, хеми са пресира. Да отидем да вземем боички, да направим яйчетата. Откъде? От магазина ли? Не, от почтата. Добре. Май няма много хора, взем да изчакаме ли? Как да няма много хора, гледай какво става, Тосков чек дет седи и чака там, не го ли виждаш? Ко толкова пазарят не ги знам, ще кажеш, че Велик ден идва. Наистина има много хора и ме вече ме писна да стоя да чакам. Ай ще чакаме, че вече направо заболяха ногтите да обикаляме. Само да видим кой е последен. Аз ще питам. Много се извинявам, кой е последен? Аз съм последен. Ние за какво чакаме до сега? Тоскът е последен, значи е наш ред. Давай да влизаме. Маме, добре, че питах. Да. Не, чакайте, аз съм наред. Как си наред, бе? Ние сме наред. Маме, то не е наред. Не, аз съм наред. Абе ти наред ли си, бе? Не, аз съм на опашката наред. Не, ти въобще не си наред. Къде е видя тази опашка, бе? Нали те питахме? Питахме ли те дали си наред? Питахме ли то? Да, и аз казах, че съм наред. Нищо не ти е наред. Ние те питахме и ти каза, че си последен. Значи сега е наш ред. Сега е наш ред. Не се опитвам. И сега какво? Какво, сега ще го изисваме яйцата, Какви яйца? Да питам кой е последен? Аз съм последен. Ние за какво чакаме до сега? Щом то се е последен, значи е наш ред. Дай да влизаме. Давай! Не, чакай. Сега ще бойдисвам, пък ти ще държиш яйцето. Що аз да го държа? Как щом аз ще бойдисвам, ти ще държиш? Хулай! Кармай, какво правиш, знаеш, че ме е страх от птици! По-бързо! Ай, стига се легави, държиш ли? Да! Влизайте, то се е видяло. Така, аз боядисвам, ти държиш яйцето. Този път ще го държа! Айде да видим, дръж го като хората обаче. Ето така. Как може да го държиш така, до сега яйца не си ли държала, Такива яйца не съм държала! Ай стига се излагай,
Фани го като хората ти казах. Добре, ето така. Ама, хубаво го дръж. Стига си мърдала, ти казах, чакай. Ето. Стига си, Так, стой. чакай, е така. Добре, така. Да. Готово. Мама, нищо не стана! И как да стане, ма на тебе ръцете ти навряне в газа, ма така ли се държи яйце, ма? Ай, като сме отворена, дръжте яйцето, аз ще бойдисвам. Добре, ма ще го държа, ма айде да какво ще направиш, на ти държати яйцето, айде Аз давай. няма го бойдисам, с затворени очи ще го бойдисам. Глей сега. Браво, много хубаво го бойдиса. Оф, не може да няма някакъв по-лесен начин. Хубаво да виж на тези паковки, не пише ли? Еми пише, и сипете боята в купичка с топла вода. Дай на купичка с топла вода, хома гледаш. Ето! Сега изсипете боята вътре. Първо коя? Червена така коя? Нали трябва да излезе първото яйце червено? А, да. Сега? Сега служи и другите. А, да. Всичките, нали? Всичките, да. И сега? Сега потапе. Маме, що е черно? Нали трябваше да излезе червено първото яйце? Маме, това кише е на хубаво, да знаеш, сигурно си обладана от дявола. Дай аз да пробвам. Маме, ти си обладана! Мали ги тия глупости, ма аз не вярвам в такива работи. Маме, аз забравя да си направя стори за инстаграма! Сега как ще разбера, че съм бойдисвала? Ама ай стига, ма, като са готови всичките, тогава се снимаш, ма. Закутай се. Оле, вярно, гледай колко съм тъпа, как ще за малко да се развалим между с тия несварени яйца. Браво, мама й. Ма те не са ли сварени, ма? Ай, какво по-напред? Да варя ли да бойдисваме? Не можеш всичко наведнъж! О, не оставам да ти ще ги вариш тия яйца, аз им си бръсна чатала, че трябва да се виждам чисти гошо, вече ми писна тук с тия. Аз се изморих вече! И какво ще стане, ако се снимам ся? Аз като ги шопна и като сложа един филтър, никой няма разбере, че не са сварени. Ще ги снимам ся, пък после ще ги варя. Каролайн! Да! Готови ли са яйцата? Абе, и забравих. Все, какво направя? Сетих се. Ще ги сложим микроволновата и ще стане бързо. Маме, 2 минути и ги вадя! Ама те... Ма те май ще излюпват! Маме! Оф, какво? Бързо, Иван, трябва да снимаш за влога! Ама стига, не може ли по-снима? Не, ще го стърпеш, бързо идвай! Оф, добре, айде идвам. Дръж! Дръж тя! Държа. Снимай